Може да го монтирам после. Здравейте, приятели! В момента наблюдаваме част от експеримент, социален експеримент. Социален експеримент на госпожа Идолина Начева. В този аз трябва да взема нещо. Нещо ли пуха неща? После трябва да ги извади. Няма да ги пусна в това да се такова. Прехвърляме операторските задължения. Каза, че ще много кафеин. От сахара на хелти. Да. Снимаме реалити шоу. Разумно пазаруване. Разумно пазаруване. Някой ще ми помогне. Не, трябва да измислим по-хубаво име. Древните неща, ние ще го изрежем. Древните неща са на касата. Къде же е? Говориш ми ключката, няма място за другото отделение. Иве, купи си цигари. Защо го споменах това? Служайте в количката на Ива. Вземи си голям прас. Голям прас. Това е, моля да наблюдавайте. Аз бих си го сложила. Ето да. Ето тук в това разделение може да се поберете. Спестявай пари. Нямах повече неща, глупости, нали? Била карта някой ще даде ли? Благодаря. Куда взехте там маничката? Джумбо. Готова ли си? Готова съм, разбира се. Голям прас. Ма сега си го сложи пак в количка. От джумбо. Ето. Спирам го. Добре.